Ако искате да се измъкнете от голямото великденско козуначено състезание, гледайте внимателно. Същите продукти, същия вкус, но ще оставим миксера да върши основната работа. След 5 до 7 минути на ниска степен започваме да добавяме маслото. Малко по малко, докато тестото го погълне. Бъркате, докато започне да се отделя от стените на съда и когато вземете малко парче от тестото, то се разтяга. Изваждате изпечения кейк от формата и идва ред на глазурата. Пудра, захар, вода и лимонов сок. Красив великденски козуначен кейк.